Здравейте, приятели! Добре дошли в нашата онлайн аудитория. За да се присъедините към дадено събитие е необходимо да направите следното в няколко прости стъпки, които ще ви обясня. Първото нещо, което трябва да направите е да отидете на адреса, който е изписан във вашия браузър. Зареждате го. При зареждането му ще ви се покажат събитията, които предстоят през следващите няколко дни. Избирате събитието, което искате да участвате, в случая тест, и отивате в най-дясната му част, където има едно червено квадратче. Натискаме върху него. Появява ни се съобщение, което има три възможни опции. Първата е за авторизация за семинара, лекцията, втората е за регистрация и третата е за отказване от формата. В нашия случай избираме бутона регистрация. Попълваме възможните полета. Първото е поле да се регистрирате в самия семинар. Избирате си потребителско име. Примерно в моя случай ще избера Христов 2, например. Въвеждаме имейл адреса си. Парола, която избираме. Потвърждение на паролата. И имената си. В случай, че искаме да останем анонимни, можем да въведем и друго име, но желателно е да сме с истинските си имена, за да могат организаторите да имат формата за обратна връзка с хората. В моя случай ще въведа истинското си име. Това поле не е задължително. Стигаме до полета дата на раждане. Тук можем да въведем каквато искаме дата. Тя също не е задължителна. Просто трябва да има някаква дата. Следва формата с числата за сигурност, за да се покаже, че това не е компютър, който въвежда регистрационната форма. Въвеждаме числата, върху които виждаме отгоре на съответното поле. В случая е 2806. Ако случайно не виждате числата, имате възможност да ги презаредите и натискате този бутон. След като сме въвели всичките неща, натискаме бутона регистрация. В случая ми показва, че моя имейл вече е регистриран. Ще въведа другия си имейл. Стигаме надолу, виждаме, че наново трябва да въведем числата, но тук не се виждат ясно. Натискаме бутона за презареждане на формата. Виждаме 3777. Въвеждаме ги и натискаме отново бутона регистрация. Получаваме съобщението, че ние сме се регистрирали успешно с име и парола и че данните са неизпратени на нашия имейл. Натискаме ОК. Отново сме на формата с събитията. Натискаме наново червеното квадратче на събитието. Имайте предвид, забравих да кажа в самото начало, че формата за регистрация е отворена 30 минути преди началото на определеното събитие. Натискам върху него. Този път върху менюто, което ни се появява, не натискаме регистрация, а авторизация за семинара. Въвеждаме лоджина и паролата. Натискаме бутона лоджин. След като влязохме вече в събитията, виждате, че събитието стана с зелена стрелка, което показва, че сме се логнали като с нашите регистрационни данни. Натискаме върху зелената стрелка и се появява кодът за авторизация. Тук трябва да въведем паролата, която получихте от сайта за
достъп до семинара. В случая тя е тест 1, 2, 3. Въвеждания и даваме Save. Изчакваме малко. Появява ни съобщение, което напита дали искаме да има семинара достъп до нашия микрофон и камера. Чукваме върху Remember, му даваме Allow. И сме в семинара. И очакваме да започне самия семинар или лекция. Надявам се, че клипът ви е помогнал да достигнете до самия семинар или лекция. Ако не, може да зададете въпросите си на имейла, ще ви отговорим и обясним наново как да влезете в него. Благодаря ви за вниманието и успех на всички!